Госпожо, как се казвате? Лиляна Серафимова Кунчева. От Севлиево сте? От Севлиево сте. Как се чувствахте преди да дойдете тук? Бях с високо кръвно, сърце ме боли, безсъние, Да. камъни имах в бъбрика, в жлъчката. От лъчката имаше камъни. Да. И сега по-съм добре. Как беше кръвното преди? Много високо беше. Колко долу е? 180 на 100. 180 на 100. Да. А след един месец пиене на билките, нали толкова? Да. По-съм добре. Колко е кръвното? Нормално. Нормално? Да. Какво значи нормално? 130 на 80. 130 на 80 е идеално кръвно. Да. Значи може да се лекува кръвно. Може. Хапчета за кръвно пиеш ли вече? Не. Значи. Е в чантата ми. Да. А иначе как се чувстваш? Добре. По-добре. По-добре. Да, добре. Благодаря ви. Моля.